Занимавам се с онлайн бизнес. И заплатата ми е доста по-висока от минималната. Но да постигнеш това се изисква от теб постоянство, труд, амбиция и обучение. Ще ви обясня накратко. Чао, България! Отивам в София! Тук пътуваме за награждаването, което организира компанията. Немска компания, работеща с 33 държави в Европейският съюз. Тази година празнува 40 годишнината си. Това е шанс за всеки, който иска да се развива. На събитието видях много хора, които благодарение на тази компания са вече здравословно добре и финансово независими. И с гордост мога да кажа, че аз съм една от тях. Компанията има много перспектива за успех и развитие, стига да го искаш. И ако ти имаш мечти, тук ще ги сбъднеш. Присъедини се към нас и ще получиш подкрепа, обучение и успех.